Добър ден, хора! Вие сте с Петър Петров. Днес се появи големия апдейт. Най-накрая дойде. Както първо чувате старата музика от 2017 година. Благодаря на Супер Сел, че стана толкова готина играта, наистина. Както виждате, вече боксовете ги няма. Бропас. Както виждате, има платен и безплатен. Видим тук все едни и същи награди. Така, от платения ще има гел. Гел ще се продава. Представете си го. Много готин. Ще има и негов пин. Еха, още един пин. Пин. Хора, това означава, че платения Brawl Pass ще бъде най-готина. Гледайте, каквата е изкунка на гел. Чакам малко. Още една такава. Още една. Ху! Най-накрая, хора, има скин на Гейл. Това, хора, означава, че ако си купя сега батъл Brawl Pass-а, ще го получа. Джакпот! И накрая има бонус Big Box. Значи, тук в Brawl Stars няма да е като в Clash Royale, където ти дават бонус пари, а тук ще бъдат бонус Big Box-ове в платен. Супер, хора, мисля, че си заслужава супер много да си го купя. Ще си го купя към средата на месеца и там някъде. Както виждате, първо има някакви нови квестове. Гледайте. Има някакви квестове тук. Така, друго нещо важно. Както виждаме, Rework вече Hot Zone го имаме пак. Така, следващото, което искам доста да шокирам, Barbarian King Bull. Много е готин скина, наистина заслужава си. Така, следващото, което искам да поясна, най-накрасно смениха снимката на топ. Следващото, което искам да поясна. Чувате ли? Дарил най-накрая говори. Супер. И пан, което се поменило из. Много готин. Гледайте, машината е различна. Това ще бъде много готин. Нека да пробваме новата ръвъхната пан. Така, имайте предвид, че преди малко включим играта. Я чака да си ритна контролите. Така. Хора, много е готино. Много е различно. Хора, и машината е различна. И лодинскрин е различен. Много е променена играта просто. Така, това искам да покажа в още случай за всичко. Сега, другото, което искам малко да поясня, е за емотиконите. Вижте, най-накрая емотикони. Хора, означава, че няма да си купувам емотикони. Аз си ги имам. Това ми пука. Но на гел нямам. Другото нещо, което искам да разгледам, разбира се, е гел. Новият емотикон. Къв смешника е. Да видим какъв Димич прави. А бейте е уникален пост. Файт бук за гейм. Най-готиният апдейт, който съм виждал просто. Това е най-уникалният апдейт. Вижте, много е готин гейл. Нещо е всичко се заслужал. Другото нещо, което искам. Цялата промяна на играта е, разбира се, че ски остават другите скинове. Така, Робо, Мортис ще се появи след тъди. А след около няколко, след 10-20 дни ще се появи другия скин, който е. Знаем го всички, вече са ни го казали в Brawl Talk, Tropical Sport, който е 6 дни преди Robo Мортис. По-точно след това. И най-готиното нещо, което може би ще ми хареса в този апдейт е, че слага доста готини скинове. Наистина, има и неповярван скин, просто много готин апдейт. Хора, аз лично ви казвам, бързам и
нямам търпение просто да си загадя пластовете, да отварям сундъци. Да, променена с системата, вече всичко много е интересно. Ай, на всичкото отгоре, вече при Battle Royale има много излежа и вече не можете да правите реплей. Това ви го казвам задължително, защото изчезва реплея. Друго нещо, което може би е доста гадно, изчезва бос. Та, вижте, вече нямаме една валута. Другото нещо, което може би много гадно ще ни засегне, е, че променят системата. Скоро ще изчезне тази система, която показвам. Така, това беше всъщност всичко, което искам да покажа. Всичко беше супер готино, направо. Такива апдейти, нямам търпение сега да поигра просто. И това е всъщност видеото. Така че дайте лайк и лайк, да не забравяйте камерата лайк и пишете в коментарите дали вие сте отворени в момента тази игра. Наистина, хора, сега играта става супер интересна, а Fortnite по-малко ще игра, така че не очаквате епизоди на Fortnite. Apex, мислям да я почваме другата сряда, защото много проблеми настанаха с интернета и такива работи. Така както и да е, да знаете, че не очаквате епизоди от Fortnite или от Apex. Не се чудете просто. Казвам ви го, Броста ще се снима всеки божи ден. Вече. Само заради този апдейт. Да, и това всъщност в общи случаи. Така че, това беше всичко и чао!